Чаках тази пратка с нетърпение, за да мога да ви я покажа. Уви, нещо се случи и плановете ми леко се променят. Пристигна осветление, чанта, пепелник, който улавя дима, допълнителни ленти за фотоапарата за моментни снимки, фолио за ламинаторът ни, микрофон, селфи стик, получих ръкавица за бърсане на прах, лампа за четене на книга и камера за кола. Исках да направя видео, за да покажа какво съм получила от Тему, но както казах вече, плановете ми се промениха. Случи се нещо много неприятно. Докато бях на работа, ми звънна телефона. Оказа се, че моята дъщеря ми звъни от телефона на нейна съученичка, защото е в болница. В голямото междучасие дъщеря ми се е прибирала към училището, затичала се е към нейна съученичка, а покрай нея са вървяли 3 младежи на нейната възраст. По идея на 2 от момчетата, третото я е спънало и тя е паднала. Резултатът е ето това. Нейните съученички са реагирали адекватно, като се завели в бърза помощ, за което им благодаря. Освен раните, които е получила и е била обляна в кръв, е счупен и телефонът, който тя си купи с нейни лични пари. Когато отидох в бърза помощ, директорката на училището ме чакаше там, заедно с дъщеря ми. Лекарят и медицинският персонал, които бяха на смяна, ми предложиха да извикам полиция. Нямаше да се съглася да викам полиция, ако деянието беше случайно, но те нарочно са я спънали и тя е пострадала немалко. От полицията дойдоха много бързо, с тях дойде и представител на детска педагогическа стая. Подадох си оплакването и ме посъветваха да взема медицинско от съдебна медицина, както и да направя рентгенова снимка. За щастие няма счупвания и хлузванията ще минат бързо, но това е травма, която няма да остане безнаказана. Утре имам среща с директорката, класната, родителите на децата и съответно всички деца, за да уточним ситуацията. От съдебна медицина лекарката, която прегледа детето, каза, че това е средна телесна повреда. Да, няма счупвания, но все пак ще подам жалба и в отдел закрила на детето. Така ще съм сигурна, че всички институции ще си свършат работата и въпреки, че едното дете е дете на учител в това училище, а другото дете е дете на полицай, нещата няма да се покрият и да се забравят. От родителите като начало ще искам да ми бъде заплатена сумата за телефона, която е 400 лева. Изключвам адаптера, който е закупен. А за нематериални щети ще претендирам, ако се стигне до частно наказателно дело. Да, и до частно наказателно дело ще се стигне, ако се наложи. Агресията в училище не трябва да се подстрекава. Не трябва да остават безнаказани такива деяния, колкото и маловажни да изглеждат в очите на другите хора. За нас това е стрес и за всеки би бил стрес, ако се случи на неговото дете. Подобно поведение не трябва да се толерира. Все повече агресори виждаме, както над хора, така и над животни. Не е редно това да продължава. Аз ще взема абсолютно всички мерки, които ми позволява закона. Кажете ми вашето мнение и споделете какво бихте направили на мое място. Утре ме чака тежък ден с срещи с социални, детска педагогическа стая, директори, учители, родители, така че от мен лека нощ.